Здравейте, клипоманяци, аз съм Руслан Драгоманов и днес, може би видели сте от тъмнело от заглавието, не знам, ще направим Max Cruise Blur of the Month, ще отворим паковете и ще ви покажа нещо, което до сега не съм показвал, с изключение на стрима, който пуснах вчера. Да, там показах това нещо. Ще видите в края на видео, така че останете до края. Нещо, което може да направите през това време, да оставите палец нагоре и да се абонирате, ако не сте го направили. Нещо, което ви препоръчвам да направите, е да кликнете камбанката, за да ви излизат известия за стримове и видеа, тъй като вече почвам наистина много по-често да стримвам, така че стримовете станат нещо нормално, да ви излизат известия, за да идвате, просто защото на стримовете не е като на видеата и доста по-рядко излизат известия. Да, обзето, това преди началото на видеото. Може да ударим така 100-150 лайка може ли да ударим. Това не е целта за това видео. Тъп, няма какво друго да ви кажа, освен приятно гледане. Готови сме с първото SBC, което без да исках забравя да ви покажа какви играчи дал. Вие видяхте всъщност на бързичко. Значи в този пак имаме 12 лера, 6 голда, 6 силвара. Пак наистина може да се паднат добри неща. Така че отваряме го с надежда за действително нещо добро. Нещо, което да си избием поне играчите, които сме купили, аре да не избиваме цялото SBC, че е 20 000. Панел, аржентинец, да, 8-3 на панел, окей, може и по-зле да е, може и доста по-добре да е. Действително поне взехме панел, нека видим нещо друго в пака. Окей, обичам, да, общо взето, нищо. Продължаваме напред. Ние с второто SBC, за което се наложи да купувам някои играчи, ето този печага съм го купил за 900, купих Бонавентура за... Добре, не ми спиши за колко съм го купил, към 1900 го бях купил, бях купил Рица дори си той толкова 1902к някъде и май това е всичко, което съм купувал тук. Не, още някой бях купувал, честно си кажа, ама не помня, здраве! Свърших и това SBC, изпълняваме го и сме готови с нашия Player of the Month играч, а именно Max Kruse. Надявам се да го чета правилно, надявам се, че те е Kruse, а не Круз, защото ще би било много лошо. Да, готови сме, сега ще го поразгледаме малко по-така. Доста време не съм правил подобен тип видеа. Виж това червеното просто. Това е много такова красиво да го гледаш просто. Как се отваря. Още повече, ако ти се падаш от пак такова нещо. Би било зверско. Ето го излиза с някакъв много така интересен celebration. Да, може малко по-динамичен celebration да му направят за Player of the Month карта. Обаче много готино. Като и с екипа на Ливърпул. И с цялото това червеното, защото... Не знам, червено, но червено стои готино. А и цялото това отдолу, което съм направил, също е много готино. Сега, свърши анимацията, нали? Нека малко ви покажа статовете му, да разгледаме. Има и Бундеслига кит, който съм нямал до сега, защото не съм правил Бундеслига Player of the Month. Да, пейса му е минуса, затова бих го използвал като кам, ако го използвам някога. Просто защото като страйкър би му куцал това, че не може да спринтира бързо. Виждате 79 acceleration и sprint speed му още по-нисък 73. Шутинг има много добър. Така че или ще се използва на кам или на страйкър. За Central Mid не бих казал, че е добре. Особено 192 финишинг. Аз много бия, впрочем не знам дали това при вас, може да пишете в коментарите. От позицията на кам или Central Forward бия много и понякога тези, които използвам като кам, вкарват повече отколкото един от двата ми страйкери, просто защото стои зад нападателя и не винаги бия с играч, който е най-напред. Да, тези 92 финишинг биха се използвали. Също има 86 лонгшут, което е много добре, и 87 шут пауър, което също е много добре. Има 90 вижън и 86 кросинг, което кросингът му също е много добър, може да се използва при корнери. Няма хединг, също не знам колко е висок. 1,80 м, не е чак толкова нисък, може и по-нисък да е. Очаквах въпрочно да е по-висок, като му видях бързината. Има 89 дриблинг, има 93 ball control, има много хубави дриблинг статове, което ми прави добро впечатление. Има добри физикал статове, 78 стамина. Може да не го сменяте целия матч, все пак предполага се, че малко или много ще издържи. Не бих карал с него с глава, ако имам избор, тъй като сте 69 хединг и 77 от джъмпинг, не е особено цвета за мирисане. Има 79 стрент, което е добре, агресията малко му
липсва, дефендинг статовете са му трагични, но да, общо взето атакуващ играч не му трябва дефендинг статове, хубави статове има, аз бих ви препоръчал да си го направите, аз го направих за около 15к, тъй като има повечето играчи, в Футбин пише, че излиза 47 000, мисля в момента е 47 000, при няколко часа беше 45 000, би трябвало като съм качил видеото да му отпаднала цената малко или много. Така че може би до края на самото SBC, когато последния ден на SBC-то би трябвало да струва не повече от 42-3 хиляди. Така че наистина препоръчвам ви да си го направите, би трябвало и ингейм да е добър, особено с тези три масивни стата, шутинг, пасинг и дриблинг, а ние имаме и още един пак, който ще отворим. Просто може да ставите и така палци нагоре, ако не сте го направили, тъй като съм сигурен, че има пичове, които не са кликнали subscribe бутона, така че кликайте го, нали, не е излишен. Тук имаме премиум голд плеерс пак, което е 25к. Пак, нека видим, няма да бъде локаут, няма да бъде и панел. Да, общото свършваме по малко тъп начин видеото, но да, както и да е нещо, което искам да ви покажа, което не съм ви показвал. Ето това иска да ви покажа. Има втори състав, който е Бундеслига състав. И може би мисля за бъдеще да му направя като втори състав, тъй като виждате с какво разполагам в него. Имам Робърт Левандовски, който е първата на този отбор с неговите уникални статуи. Може да видите последното видео, ако не сте разбрали как се добих с него. Нали, логично ще имаме нашия си Неста, който по принцип е иконен, мога да го използвам в която и да е лига. Ще имаме много добър вратар в лицето на Зомер. Имаме уникално дясно крило, което съм използвал не веднъж. Колко мача имам с него? 7. Окей, не, 7 мача не е чак толкова вау, но да, определено е добър за 7-те мача, които съм играл с него. Се е справил много добре, пък и вие сами му виждате статовете на Азар. Друго, имаме ляв бек, който е на стойността на Алаба, така че ако не ни хареса, може да го сменим с Алаба. Имаме пак Олкасър, който не е нищо уау, всъщност. Практически има гадни статове. Така че или се използва като втори страйкър, или като кам, или няма изобщо да се използва. Просто е спешъл карта на Пако Оказа. Единственият хубав стат е шутинг. Така че може би просто ще замине. Леон Горецка, уникални, уникални статове. Наистина спомня си като го пакнах. Не беше толкова началото на фифата. Струваше 160 хиляди. В момента сигурно струва към 20-30 хиляди. Наистина хубава карта. В интерес на истината ми стана интересно колко струва. В момента влизам в телефона си, в Футбин, така, пише Горецка, така, в момента струва 21 000. И се отрапва 21 000, за да се здобиете с тази хубава карта, което за UCL карта е много добра цена, в смисъл, като си имам преди, че просто е с едно рейтинг дигнат и статовете само с по едно плюс. Наистина, хубава карта е. Не мисля, че съм играл много с нея, даже два мача имам с нея, но имам много хубави статове, така че би била доста полезна. И вече добавяме още един играч тук към тези всичките спешъл картички, а именно Макс Крузе, който видяхме на статовете преди маничко. То така не изглежда чак толкова лошо, от Витреси си може да пишете отдолу в коментарите дали ви харесва идеята да си направя втори Бундеслига състав, дали да инвестирам някакви коинс в него. На резервната скамейка също имам Шинджи Кагава, който няма толкова хубави статове, има дриблинг, има малко пасинг, но или ще е той, или ще е Пако Алкасър като кам. Двамата нямат много хубави статове, може видите долу в дясно, а долу в ляво, прощавайте сравнението. Тогава имаме не чак толкова лоши играчи от Бундеслигата и ще видим дали може да скълпим нещо. След това ще бъде от това видео. Наистина надявам се да ви хареса. Ако така, може да ставите палци нагоре и да се абонирате. Може да напишете дали сте направили Макс Крузе или дали ще го направите. Пак казвам, препоръчвам ви го, тъй като е Player of the Month и струва супер малко коинс. Самите пакове могат да ви избият коинс, тъй като един е 25к, пак другия е 30к, пак, но въпреки всичко има 6 Gold Rare, другия има 3 Gold Rare, така че общо взимате 9 Gold Rare, което би трябвало... Мисля, трябва съвсем маличко нещо да ви се паде, за да си избиете. Коинс наистина се прави по елементарен начин, не ви изисква нищо умствено. Това ще бъде. Благодаря ви наистина, че гледахте. Палци нагоре, пак казвам, може да поделяте видеята, канала. Благодаря ви. Впрочем, скоро ви очаква драфт на стрим. Не знам в кой ден ще го кача това видео, може да е същия ден. Това ще бъде. Благодаря ви, че гледахте. И както казвам аз, живи, здрави и до следващия път.